нашия момент. Тук е нашия момент. Второто време. Да. Ох, Теньо, чаках тази среща, защото нещо напоследък не мога да спи. Съм толкова изморена. И спя по половин един час в продължение тук вече на седмица и ми е много зле. А ти предния път ми каза някакъв човек, който измислица беше малко това май. Две години не бил... За мъжа, който не спа две години и половина. Да, какво е това? И той човек... Както казах на колегите, казаха, ама той жив ли е? Искаш ли сега да развалим историята и да кажа всичко? Просто... Това е... Еми, и до някъде съм прав, до някъде има и леко художествения момент. След малко ще стане ясно какво е. Но преди да ти разкажа за историята, ще кажа нещо друго. Смяташ ли, че има такова нещо в нас хората, че ние очакваме, че чудни неща се случват на по-скоро на определени места, а на други не. Мисля, че има такова нещо. Еми, сигурно, тъй вярваме, че има места с специална енергия, места, на които са се случвали някакви чудеса. Ходим там, може би, с надеждата и ние да го усетим и на нас да случи нещо, така че може въпрос би имам. Да. Да речем, ако трябва да си избереш град, в който ти се струва, че би ти се случило чудна история, кой град ще кажеш? О, чудна история ще ми е да ми е хубаво, да се разхождам шляя по някакви древни улички някъде в Италия. А, в Италия ще. Да. Но някое малко градче, не туристическо, да. Не толкова популярно. Но в Перник не би си представила чудна история. Чудна история, не бих си. Бих си представила някаква друга история. В Перник, то в известен Брезник. Смисъл може и чудна да е, да, като се замисли човек. Ама... Перник, да. Брезник, Радомир, това са трите чудни места. Да. Но при нас, между другото, чудната история наистина тръгва от Перник. Сега, колкото им ти изглежда странно, в Перник стача, уважаеми приятели, оттам тръгва историята. Героя на тази история е, бих казал, наистина герой. След малко ще разбереш защо, но само ще кажа нещо в аванс. Човека няма да говори за това в интервюто, защото това не е най-важното от неговата история. Но имаме герой, който минава през живота с въоръжен със слухов апарат. Преди години му се случва нещо, което му така нанася щети на слуха. И знаеш, слуха върви заедно с вестибуларния апарат. Нали? Много често едното влияе на другото. Значи то човек ми признава, че на моменти, когато дойдат такива кризи към него, му се струва все едно, че света го мачка между четири стени. Където и да дойде това нещо, света го мачка между четири стени. Това е миниероподобен синдром, то е страшно, точно усещането е... И това нещо, той казва, единственото нещо, което мога да направиш в този момент е възможно най-бързо да стигнеш до място, на което да легнеш по корем и да лежиш там хикс час. Така че героя на нашата история е наистина герой, два пъти герой, защото той минава през всичко, през което минава, неговия чуден живот, носейки това предизвикателство. И едновременно с това, той е носител на един много чуден живот. Така че с това антре, ако искаш, може да вървим към историята. Айде, нямам търпение, дай да гледаме. Cha-cha-cha, parlami del Sud America. Днес в централата един чуден представител на чудния град Перник, Валентин Дрехарски. Наричам твоята история, история за мъжа, който не спа две години и половина. Как ти звучи като заглавие? Звучи наистина фантастично, но истината е, който не спа в нормално легло, а спа в автомобила си. За мен е живо чудо. Обикновеният човек дори една вечер да трябва да спи в кола, после тук го боли, там го боли. Ти си направи това нещо, две години и половина си спал в кола. Защо го направи това нещо? Ами трябва да започнем от едно име, легенда, Симеон Идакиев. Няколко 80-те години на миналия век бях още студент. Той с автомобил обикаляше Латинска Америка, Азия и затова спокойно мога да кажа, че Симеон Идакиев е мой учител. Дай някакви практични съвети, ако някой реши да спи в кола, как да си го направи по-удобно? Значи аз пътувам с най-обикновен автомобил. Ако това е седалката, свалям облегалката. Тук има едно вдлъбване, където поставям възглавница за изравняване. Така. Отгоре един донапренен матрак. Върху него или голяма плажна хавоенна кърпа, или някакъв чершав. Това ми е основата. Добре, не те ли е било страх, че тая кола може да те предаде? Ти пътуваш с най-нормални автомобили втора ръка. Веднъж 2015 година един
се наложи да го зареже в Централна Азия, в Киргизстан. Той започна да прегрява, да се разваля в планините, докато се опитвах да свържа вентилатора директно към акумулатора и пробвах на къде духа. Перката закачи ръката ми и болката беше ужасна. Близко поточе, избих ръката. После спирт, който ми е за свет бръснане, облях раните. Час и половина шофирах до първото граче, Кочкор се казва, където открих болница с бърза помощ. Двама млади хирурзи ме оперираха, по-точно ми зашиха ръката. След дезинфекция имам 14 шева. Прецених, че с такива превръзки, с тези 14 шева, да кажа, шофирам само с една ръка, с която и да превключвам скоростите и да мина още 8000 км до България, е рисковано. On the road again. Прибрах се първо с обществен превоз до Бишкек, столицата на Киргизстан. Оттам повече от 3 денонощия с влак до Москва, от Москва самолет до Бургас и с автобус до София и до Перник. В момента по света с автомобили съм пропътувал около 270 000 км. Имаш ли идея това колко пъти е екватора? Той е към 40 000 км? Да, 40 000 км, като разделим 240 на 4, това е малко над 6 пъти. До момента съм пътувал с 7 автомобила, в това число 5 мои лични, започвайки от далечната 1985 година, с съветски тогава автомобили, чешки, германски, в Съединените щати с автомобили под наем, японски, корейски. Коя е най-далечната точка, до която си стигал? Най-северният край на Аляска, Дед Хорс. Той е всъщност един от най-странните градове, които съм виждал, град на нефтодобива. Това е на Северния ледовит океан на брега. Точно така. В този град не видях нито един магазин. Имаше две бензиностанции, където зарегних с гориво. Предишната бензиностанция по-навътре в Аляска беше на 390 км. Другото далечно място? Това беше всъщност и най-дългото ми пътуване като разстояние. 30 000 км до руския далечен изток, Японско море, Владивосток, находка. Голямо пристанище, разхождайки се из града, видях огромен билборд, посветен на българската пророчица Ванга. Владивосток, който е над 600 000 жители и е по-известният голям град. Там също има много неща, свързани с България. Остаците, когато са се заселвали на изток, са пренасяли много европейски имена. Например, най-красивия залив се нарича Златния рог, както в Истанбул. Хълма над този залив, най-известният хълм, се казва Орлово гнездо, свързан с боевете на Шипка по време на руско-турската война. Като те слушам, мога да ти измисля един бърз прякор. Валю да Гама от град Перник. Как харесва ли ти? Благодаря, да, приемам го. В Иран изминах 7000 км с автомобила на зигзаг, вече към края на пътуването в южната част покрай Персийския залив. Късно вечерта пътувам, но не намерям никъде удобна отбивка, където да спра. Към 10 часа вече виждам някакви храсти. Казах си, да, но тук ще мога да пренощувам на спокойствие. Тък му съм заспал и някаква светлина срещу мен ме събуди. Две светлини срещу автомобила, намъквам панталона и риза отгоре. Слизам някакви младежи на два мотоциклета. Отивам при тях, обяснявам, турист съм, изморен съм, легнал съм тук да преспа и ще продължавам. Не може така. Карай след нас. След около 1 км, през някаква голяма врата, влизаме в огромен двор с висока ограда. Не те ли е страх къде те карат тия хора? Страх не страх. Нямам избор. Чувам, че вода шуми, помпи някакви работят. За мен си решавам, че това е някаква помпена станция. Двамата ме въвеждат в една стая, където седат още двама иранци. Те стоят срещу мене, усмихват се. И аз им се усмихвам. По едно време, както ми се усмихват, аз започвам да си мисля, добре, ами ти ако са хомосексуалисти, че тия четиримата, ако ме налетат, аз какво мога да направя? До там съм. И докато тия черни мисли се въртат в главата ми, те направиха чай. През това време, докато правеха чай, аз взех от колата малки сувенирчета българска роза. Подарих им по едно да ги умилюстват. Изпихме чая, след това единия казва да си взема душ и ме завежда при душа. Но прибирам се вече изкъпан и единия. Но и пак ми постила още по-дебело дело. Възможно ми се казва, тук можеш да спиш. А ти не смееш обаче! Така, телевизора да работи ли? Казвам не. Лампата да свети ли? Казвам да свети. Щом лейнах, моментално съм заспал. По едно време, както спал, усещам, че някой ме бута. Събуждам се и един от тях ми донесъл табла с храна,
приготвено ядене, хляб и ми казва да ям. И си излез. Как си го обясняваш това? Ето, това е иранското гостоприемство, гостоприемството на изтока. Това е и чудото на българската роза, просто може много да ни харесал. Може би. Посетил си в твоите пътешествия град, чийто кмет е котка. Вярно ли е това? Да, вярно е. Тук стигаме до Аляска, град Талкитна, това е малко градче, значи това е град на хумора. Този град 15 години започен кмет е била избирана котка. Но в историческия музей имаш хумористични надписи, но най-интересният надпис беше още преди влизането в този град, бензиностанцията, на която заредих с гориво. В тоалетната имаше надпис: не изхвърляйте в тоалетната чиния, тампони, бебешки пелени, златни рибки и най-отдолу, а така също не изхвърляйте в тоалетната чиния вашите надежди и мечти. Чудни истории се случват. Дори на хора като нас. Бонго ла, бонго ча ча ча, парла ми дел Суд Америка. Quello che... Валю да гама от Перник. Човек е чуден. Чуден, да. Наистина. Чуден е. Гледай, къде ли не е бил? Сега гласи ли се пак за някъде или не отказвал се? Това, което ми каза, каза, сега съм на 63-4 години някъде човека. Ека ми до 90, мисля да пътувам. Пътува 270 хиляди километра, иска да продължи човека, пожелава да мога. Чудем, от сърце му го пожелавам. Да продължи да пътува. За мен той е, как ти кажа, той е рекламното лице на демокрация на мечтите, мога да кажа, че продава този човек. Защото нали, демокрацията е да овластиш голямо множество хора, е този човек овластява да мечтават тия, които са от Перник, тия, които са с колата втора ръка, тия, които се борят с нещо, имат някакъв недостатък, който ги притеснява или каквото и да било. Еми, за Валю Драхарски явно това не е проблем. Или поне не е непреодолим. Поклон. Направо фантастичен. Сладур голям с това пернишко симпатично. Да, уа. Да. Не знам дали забеляза последната история, която разказа за Аляска ли? За Аляска, за грачето, дето има за кмет котка. Между другото, това е много хубав модел, ние мога да приложим. Да. Населението на Талкит, на така сега грачето, в крайна сметка си избрал за почене кмет котка, защото в един момент не са си харесвали никой от политическия елит. Така че ако ние не успеем, ние можем да напълним парламента с... Да вкараме 240 котаци там. Така че това е един вариант, който мога да вземем. А не, котаци точно имаме, да. Котараци имаме да напълним въобще с... Да, с животинки, мили, мили хамстери. Фауната да изберем нещо, да. Това беше едното интересно за този град. И другото нещо, което ми стори много любопитно да ти разкажа. Ти знаеш как изглежда лотарията в това градче Талкит? Не. Опитвам се си мисля нещо котешко, не. Не котешко, значи празника се е казвал, всеки юли се е провеждал, празник на лосовото аки, така да го наречеме. Защото как се играе тази лотария? Виж, представи си. Знаеш, Аляска лосове събират изпражнения от лос, изсушават ги. След което ги лакират и ги номерират. Боже май. И след това номерираните акита от лос ги вкарват в едни чували, с един хеликоптер ги качват във въздуха и долу има един голям кръг. И от хеликоптера почват да фърлят акитата в... стремат се да оцелят кръга. И си представи, те някакви ще паднат вътре, 4, 5, 6. Да. И всъщност лотарията е както нашото тото, кое ще се изтегли. Ако си написал, примерно, номер 15, 15 е паднал вътре, пада ти си и лотарията си е изтегля. Много готина лотария. Обаче, виж са по какъв нелеп начин спира при 10-ти години. От Организацията за защита на животните ПЕТА. Знаеш ги там тия. Какво пречи на ПЕТА? Ами те чули, недочули, те разбрали, че някъде в Аляска имало хвърляне на лосове от хеликоптера. Така чули. И казали, моля ви се, как може, това е като тричане на лосове някакво такова. Да. Казали, моля ви се, как ще фърнете лосове от хеликоптера? Ние се обяснявали дълго време. Най-накрая му мръзнало да се обясняват, как добре ще спреме празника. И са спрели тая лотария мила с лосояките. Гледай колко готина лотарийка си имали хората. Симпатична била лотарията. ПЕТА понякога... Моля ви, вземете мерки. Проверят. Да. О, готина, готина история. И мен пък ме чака чудна среща след чудните истории. С кого ще се виждаш? С Нина Николина ще пием кафето си. О, ще пеете песни укор. Аз не. Аз не, слава Богу. Ти можеш да се родере. Голф, двете, да. Ще издаваш ли нещо следващия път? Ще издам. Кратката версия на следващата история се нарича Ако Елин Пелин знаеше арабски. Ако Елин Пелин знаеше арабски. Ако Елин Пелин знаеше арабски. Това е една история на човек, който ние сме свикнали да виждаме от политическия контекст, политик, която се случва в далечна Сирия. Боже, да. Сега вече ме хвърли в...
и да го мисля 5 седмици. Не, една. Ще развалиме тъня. Нищо няма да измисля. Да, да. Добре, спираме до тук и след малко чакаме Нина Николина. Да, чака, виждат зрителите ни всъщност къде могат да ни пишат с техните чудни истории. Благодаря ти и днес ми беше супер интересно. И на мене.